Здравейте! Аз съм Мария. В момента съм психолог и психотерапевт под супервизия. За мен лично, като човек, мисията на Фондация Гергина се свързва с нещо, което дълбоко припознавам и като моя лична мисия. И това е посоката на едно холистично поглеждане на човека, не само като тяло, не само като дух, а като нещо по-голямо, обединяващо видимото и невидимото. И за мен са изключително дълбоки и силни взаимовръзките между тези две неща. Бих искала да ги изследвам и да работя за тяхното съвместно и хармонично взаимодействие. Това е моята цел и в личната ми работа, и в практиката ми с клиенти, и в групите, които водя, както и в проектите, които предстои да се развиват в Фондация за човешко развитие Гергина. Човекът е нещо комплексно, нещо непознато за нас. Държа да отбележа, че е абсолютно непознато и моето любопитство да го изследвам през всички предизвикателства, през които ние минаваме като човечество, е огромно. И основните инструменти, с които го изследвам, са интуицията ми, познанията, които черпя от всички мои учители до момента, сърцето ми, защото без сърце не може да се изследва човека, и тялото. Защото през тялото, през клетките, през подсъзнанието преминава всичко. За мен лечението и изцелението е да се върнем към своята цялост, да станем отново цели. Цели не само в индивидуалната си цялост, но и цели като общност, като общество. Затова отново изричам думичката свързаност. Развитието не може да се случи без да се развият едни завити неща, те да разцъфтят и да имаме свързване, оплождане, оживотворяване. Моя най-голям интерес е към непознатото, което обаче всички ние носим в себе си и което ни праща всички тези предизвикателства, които са болестите, конфликтите, психичните неразположения. Всички тези неща за мен са средство за самопознание, средство за развитие, средство за израстване и това е посоката, в която бих искала да работя и в която насочвам усилията си. Така че за мен е огромно удоволствие да съдействам с всичко, с което мога и на което съм способна на Фондация за човешко развитие Гергина. Така че ви пожелавам нашите инициативи и всичко, което срещнете, да бъде за едно всеобщо благоползване, ако може така да се каже.